свършил нещо. Тя е ръководител на департамент право от 20 септември 2017 година. Тя е наш щатен преподавател към департамент право. През 2007 година е избрана за почетен професор на Новобългарския университет за принос за развитието на теорията и практиката на парламентарната държава. От 2016 година е професор по история на държавата и правото в Новобългарския университет, член на настоящия на нашия университет. Завършва право в Софийския университет Св. Климент Охридски и започва да работи като адвокат. От 1991 до 2013 година е избрана за народен представител от 36-то, 37-то, 38-то, 39-то, 40-то и 41-то. Заместник-председател е на 400-то и на 41-то народно събрание. Автор е на монографията «Парламентаризъм и правова държава в България», «Ролята на държавния глава в законодателния процес, преглед на българските конституционни модели», тоталитарната държава и право в България в период 44-89 година. Има множество публикации и интервюта в печатни електронни медии на тема Конституция, държавни институции, организатори, участници от множество конференции и семинари. През 2013 година става член на Комисията по помилванията при президента на Републиката. От 2015 година е член на Консултативния конституционен съвет при омбудсмана на Република България. Заповядайте, господин. Благодаря ви много, господин ректор, госпожо декан, уважаеми колеги, членове на настоятелството, уважаеми студенти, на които ви предстои да се дипломирате, уважаеми близки, роднини, майки, бащи, деца, леди, чичовци, виждам всички възрасти, които сте дошли днес за този толкова тържествен ден, който предстои за всички тези, които днес ще получат своите дипломи. Благодаря за честта да произнеса академичното слово днес. Нарекох днешната си реч за свободата и я нарекох по този начин не за да копирам заглавието на знаменитото произведение за свободата на Джон Стюарт Мил от 19 век, а защото имам три причини да говоря за свобода днес. Първата причина е утрешния ден, 3 март, националния празник на България.
Тази година се навършват 140 години от подписването на Сан-Стефанския мирен договор между Русия и тогавашната Османска империя, с което се слага край на войната. За първи път, 3 март, се чества една година по-късно, през 1879 година, когато митрополит Антим I, тогава председател на учредителното народно събрание, отслужва панахида в църквата Света Богородица в присъствието на депутати и граждани. А 10 години по-късно, през 1890 година, 3 март е обявен за национален празник. Може би ще ви е любопитно за някои от вас, тук по-младата аудитория, сигурно и неизвестно, че има период в нашата история, в която който период не се е чествал 3 март. Това става след 9 септември 1944 година, когато този празник е обявен за шовинистичен, но минава време и още тогавашната власт през 1978 година с решение на Политбюро на ЦК на БКП по случай 100 годишнината от подписването на Сан-Стефанския мирен договор го обявява наново за празник. Защо се спирам на този въпрос и защо го свързвам със свободата? Защото 3 март, според мен, свързваме именно с думата свобода. Даже днес, преглеждайки сутринта пресата и кой какво е написал и какво се е случило, видях един материал от професор Иван Илчев, който казва, че на 3 март е теглена межда между робското вчера и свободното днес. Независимо от всички спорове за това, 3 март ли трябва да е нашия национален празник. Но безспорно 3 март свързваме с думата свобода. И аз искам да напомня, че именно свободата е и първото начало, което е заложено в рапорта върху основните начала на Конституцията за българското княжество на Конституционната комисия в учредителното събрание Търново. И там се казва, най-главното начало на една конституция е началото на свободата. Свободата на действане, говорене и мислене са начала, които като вродени от човека трябва да се почитат във всяка конституция. Но казвате, свободата има и естествени граници. Тя не може да се упражнява така, щото да стане вредителна на другите членове на обществото, които имат също право да се радват на свободата. Тук се показват нуждата от законите, които установяват в какви граници един член на обществото има право да се ползва от свободата. Затова второто начало в рапорта, който е написан, е началото на равенството пред закон. Всъщност, в рапорта е пресъздадена и мисълта на Цицерон, че свободата е правото да върши всичко, което законите позволяват. Бащите учредители на Третата българска държава залагат идеята за свобода. Но тази свобода, която е основана на закона и няма да нанася вреди други. Втората причина, тъй като казах, че три са причините да говоря за свободата, втората причина е това, че вие сте избрали да сте студенти в Нов български университет. И веднага, разбира се, правя асоциацията и си спомням думите на нашия почетен председател, покойния вече, за съжаление, професор Богдан Вълков, който казваше и ни остави като завет, че университета е особен свят на свобода. Но български университет е създаден и следва основите на съвременното университетско образование, но в същото време е и университет, осъществяващ идеята за либералното образование. Обучението от типа Artis Liberalis дава на студентите ни повече свобода. Свободен избор на предмет, преподавател, какво и колко да се изучава, при кои преподаватели и за колко време. Даже студентите ни могат да си създават индивидуални програми за обучение. Защото за МБУ е важно студентите не просто да получават знания, но да се изградят като предприемчиви, социално отговорни личности, подготвени за живот и работа в условията на съвременна България, Европа и глобализиращия се все повече свят. Затова съществена част от образованието при нас е насочено и към добиване на общо образование чрез курсове за знания, език, компютърни умения, изкуства, спорт,
Вие, които съвършвате, знаете много добре това. Но всичко това се прави съвсем преднамерено. Поради това, че целта на нов български университет е чрез университетското образование да се постигне моралното усъвършенстване на личността, като в края на своето образование неговите възпитаници да са формирани като независими и отговорни личности. Акцентирам на това, тъй като смятам, че днес трябва да бъдат защитавани либералните ценности. Това правя, защото се надигат гласове, чуват се такива, които правят опити за оспорване или отричане на либерално-демократичните идеи за общество и държава. А нека си припомним, кои всъщност са тези ценности. Това са ценностите за ограничаването на властта, за неприкосновеност на правата и свободите на човека и гражданина, върховенството на правото, като преграда срещу злоупотребата на властта. Свободата може да я имаме само ако тези ценности са налични. И именно това е причината, третата, заради която избрах да говоря днес за свободата. Проистича от факта, че вие днес ще получите своите дипломи. Завършвате своето образование. И аз имам своята надежда, че след като нов български университет основава дейността си на ценностите, свобода на избор, на отговорност, лидерство, доблест и почтеност, социална ангажираност, то вие ще се превърнете в пазители на тези ценности. Ние, вашите преподаватели, се надяваме, че вие като възпитаници на МБУ ще ги пренесете в утрешната си дейност като образовани и не по-малко важно, като свободни граждани. И за миг, обаче, не забравяйте, че свободата е отговорност. И тази свобода, която имахте в нов български университет, ви задължава да сте отговорни още от утрешния ден, вече с дипломите в ръка. И ако някой от вас има за момент колебание какво точно означава свобода, аз ще ви дам един пищов. И той се намира не къде да е, а в страниците на нов български университет, където вече се създава университетски речник. И ето нещо, което там намерих за думата свобода. И то е следното. Обществото, от което имаме нужда, е плуралистично и либерално. Така, щото да дава на всеки максималната свобода да прави своите избори. Но също така да спазва принципа, описан от Джон Стюарт Мил, като принципа на вредата, т.е. идеята, че аз нямам правото да реализирам своята свобода така, че да причиня вреда на теб. Защото исторически факт е, че обществата, уредени по този начин, са по-малко податливи на насилие и конфликт, отколкото са обществата, уредени на основата на подчинението и преклонението. Затова искам да завърша своето слово. Пазете тази слово и на лек път. Уважаеми колеги, всяка година по случай националния празник на България, ректорът на нов български университет връчва наградите за преподавател с най-голям принос към нов български университет и за най-добър студент. Нека да видим тази година, която ще бъде тази. Уважаеми членове на настоятелството на нов български университет, драги колеги, скъпи гости и още по-скъпи абсолвенти. Разбира се, първо ви поздравявам с предстоящият национален празник. Това е мое задължение като ректор на университета, но вие изглеждате някакви много специални хора, защото получавате дипломите си в един много специален ден. Един ден, който е разположен между две дати, натоварени с огромна символна стойност. 3 март, разбира се, както каза и професор Михайлова, винаги в нашето общество е бил натоварен с символ на свободата.
така и ще си остане, независимо дали го признаваме или оспорваме като национален празник, дали размишляваме върху това какво точно сме получили и коя България е тази, която е освободена с договор от Сан-Стефано, но 3 март ще остане като дата, символизираща свободата. И то българската свобода. Обаче, аз като етнограф и фултурист, знам, че 1 март е не по-малко важна дата. В известен смисъл, погледнато назад във времето и по-глобално извън българския контекст, 1 март е още по-символно натоварена дата, отколкото е 3 март. Ако 3 март олицетворява по някакъв начин свободата, българската свобода, 1 март олицетворява новото начало. Не случайно на 1 март ние си раздаваме тези мартинички. Но мартиничките са само върхът на една дълга културна традиция, започнала тук от Средиземноморието, където преди много-много години именно 1 март е бил началото на новата година. Не 1 януари, а 1 март. Защото на 1 март следва един естествен природен процес с края на зимата и началото на пролета. Края на зимата и началото на пролета обаче символно в традиционните култури са границата между смъртта и живота. Между очакването, между скованата от студ зима и пролета и новото начало и плодородието. Разбира се, с което се свързва всяко ново начало. Така че вие днес получавате вашите дипломи с две, как да кажа, символни полета около себе си. Едното е свързано с новото начало и безспорно за вас това е някакво ново начало. И аз най-сърдечно ви пожелавам това ново начало за вас да бъде много успешно, да бъдете удовлетворени, щастливи, да ползвате изцяло всичко, което сте научили и разбрали в нашия университет, така, че да имате едно прекрасно бъдеще. От друга страна, днес наистина вие получавате, може би, най-трудната свобода. Тази, в която отговорността за това, което ще се случи, е само ваше. Ако в известен период зад вас стоят вашите родители, в друг период зад вас стоят вашите професори, сега вече оставате сами със себе си. И тази свобода я използвайте. Присъединявам се към призива на професор Михайлова. Бъдете свободни, отговорно свободни, пожелавам ви успех и преди всичко бъдете здрави. Драги гости, предстои да обявя наградата за най-добър преподавател. Тази годишният носител на наградата е професор доктор Христо Тодоров от департамент философия и социология. Съвсем кратичко ще го представя, макар че професор Тодоров е един от най-изтъкнатите български хуманитаристи и философи, изключително добре познат и като автор. Все пак, няколко важни неща. Той е един от основателите на департамент философия и социология в Нов български университет и е негов пръв ръководител в периода 2005-2012 година. Той е съавтор на всички предлагани от департамента бакалавърски и магистърски програми на български и на английски език. Заместник ректор по качеството е в периода 2012-2016 година. Професор Тодоров има значими приноси за университета както в академичен план, така и в процеса на администриране и управление на учебния процес. Той е председателствал комисията по качеството в Нов български университет, на която по-настояще е заместник-председател, член е вече на настоятелството на Нов български университет, на издателския съвет на Нов български университет и на комисията по етика на университета. Професор Тодоров е съорганизатор и модератор на редица общо-университетски и междудепартаментни семинари с участието на студенти и докторанти, както и изнесени семинари в България и Германия, между които през последните няколко години са истини и ценности, Аристотел Никомахова етика, думи, понятия и неща в памет на професор Богдан Богданов.
Професор Тодор води курсове в редица програми на Нов български университет, включително на английски език в програмата «Политиката и обществото», както и курсове в други университети, в Софийския университет „Св. Климент Охридски“, Медицинска академия, където между другото преподава етика. Тук имаше едно подсказване за етиката, която философската етика и медицинската етика, които са нови направления, и професор Тодоров е един от малкото експерти в това направление на медицинската етика. Професор Тодоров е член на експертния съвет на Докторантското училище на Нов български университет и отзивите на студентите и докторантите от водените от него курсове и други образователни събития в университета винаги са отлични. Той е един от инициаторите на университетския речник на понятията, за който става дума преди малко. В този речник е и автор на 12 статии. Професор Тодоров е учен с международно признание, автор на 3 монографии, повече от 60 статии и студии и много преводи. Заместник председател на гражданското сдружение „Морал, етика, гражданско образование“, член на редица научни и обществени организации и редакционни колеги, като Българския институт за философска култура, списание „Критика и хуманизъм“, Български философски преглед, Националната комисия по провеждане на Олимпиадата по философия за средношколци. Участват много значими национални и международни публични изяви от името на Нов български университет. За мен наистина е огромна чест и привилегия да връча наградата преподавател на годината на професор Христо Тодоров. Трогнат съм от признанието и съм благодарен за него. Когато ме учих, че на мен се присъжда тази година наградата, малко се позачудих, защото си викам, абе защо? Че аз през миналата година не съм правил нищо по-различно от това, което съм правил винаги. И тогава реших, че надявно миналата година, щом на мен при мен идва наградата, конкуренцията е била по-слаба. Вероятно нещо са се поотпуснали колегите ми и затова така се е получило. Та от такава гледна точка казвам на колегите, стягайте се, защото може да ми хареса да съм носител на тази награда и да се опитам да я задържа при себе си. Я вижте Кристиано Роналдо колко златни топки има, пък се има амбиция да получи нови. Така че, благодаря. Благодаря. И така, най-добрият студент след титанична битка между колегата Здравко Красимир Донев, студент от програма „Мрежови технологии на английски език“, и Глория Иванова, студентка от програмите по мода, журито в мое лице с огромна мъка все пак призна по-големите заслуги на Здравко Донев. Здравко Донев е студент четвърти курс в бакалавърска програма „Мрежови технологии“ на английски език и е с отличен успех. През есента на 2016-2017 година успехът му е 5,91, а през пролета на същата учебна година е 5,84. За тази програма това е успех с 1,600. Традиционен участник в състезанията и олимпиадите по програмиране от отборите на Нов български университет. По време на последната 29-та републиканска студентска олимпиада по програмиране в Русе, заедно със своя съотборник Владимир Петков, откриват грешка на команда в ядрото на операционната система Linux.
През август, октомври 2017 година Здравко Донев е одобрен за 3-месечен стаж в ЦЕРН, Швейцария. Най-вероятно, за да поправят тази грешка. Неговото отлично представяне там става причина за издигане на образа на нашия университет и от ЦЕРН искат още студенти от Нов български университет да стажуват и да практикуват там. Благодарение на повишеното доверие, учени от ЦЕРН дават съгласието си да преподават в нова магистърска програма Data Science на Нов български университет, която Департаментът по информатика ще предложи за 2018-2019 година. Заповядайте, Здравко Донев! Част, аз връчвам по традиция дипломите на отличните студенти. Албена Иванова, бакалавър масови комуникации. Товаръци, да не ги забравяте. Ана Тодорова, бакалавър журналист. Асени, ако правилно произнасям ударението. И Активис, бакалавър, психология на английски език. Грета Георгиева е магистър устойчиво управление и развитие на енергийния сектор. Елица Михайлова Русинова, магистър по управление на туризма. Най-младият представител на фамилията Арабаджийски, които са представени всички тук, Кристиана Николаева Арабаджийска, бакалавър по психология. Разбира се. Магдалена Тешович, бакалавър управление на туризма. Мария Георгас, бакалавър български фолклорни изкуства.